Ду! Може да припомпате лайк бутона и така със силно положение. Жлуп! Ето го Петри, бе! Ето го Петри! Дай да видим сега, как може да апгрейдам на оръжия. Ой, пиштак! Да така, жлуп! Не! Само ли? Паднахме от дерето! Рипух, хой! Какво казах? Пак нямам пистолет и в живота сте. Че? Тя са апгрейдите оръжие здраво. Охо! Ще става? Сега ще го снайперирам аз. Ооо! Това го снайпера. Експлозивните патрони са най-великото нещо. Ооо! Другия пред тебе някъде. Дууу! Айде, един е танцувал като трупче вече. Ооо! Ай, не стана ли жлюп? Майко! Бре, при малко да прокси качих в първия път, аз разбих като малко ръкуч. Колата ми се изриви! Ти като малка крава ли се пребива? Да! Обаче идва пожарникарната. Пожарникарна? Пожарникарната. Айде, продължаваме си. Това е моят самосвал. А, как? Какво презареждаш ти тук, е? Не трупей по играта. Не са взамите на комбайна. Танцуваше като трупче. Ме това е? Виж на челото имаш такова. Аз съм глишнат от всякъде. Вие сте терминатор. Я ми напред да се капеме в ръката. Напред ли? Да. Не! Аз се ги скапах в ръката. Стана жлюп. Оооо, пчелото! Долнякис, долнякис, камъзнякис. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Dextop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Здравейте, приятели, и добре дошли в следващия епизод на Двамата с КАМАЗи. И тук при мен е господин Скамаз. Жлюп! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Двамата с КАМАЗи. Днес с Никче отново сме тук. Абе! Виж то, влак. Пад ти влака, разклати камиона Милка, гледай какво става тук. Стана тежък жлюп. Да ти се не вижда, му разклата моста тежко. Нека разклати моста заедно, жлюп. Дууу, със силно положение. Аз сега гледам, че ти си извадил камиона. Виж камиона. Ти видя ли какво се учи? Не. Стана жлюп. Ремаркият се тежко отлъркваше, но днес, господин Скамаз, имаме една изключително важна задача. Днес трябва да си апгрейдам тежките оръжия, защото още от самото начало използваме нашите дженерик, нормални скамазни оръжия. И днес мисля, че е едната възможност да ги апгрейдам по възможно най-тежкия начин. Както разбрах, в играта има нов апдейт, всъщност не, това е част от The Gunrunning DLC. Този апдейт може да слагаме различни атачменти на оръжията и да ги апгрейдваме, да ги правим тежки. Но, прави се на чубане, аз ти предам да отидем да вземем твоята тирня и да се върнем да скамазим. Жлюп! Знаеш ли къде е бункера или? Служи waypoint! О! Ие! Добре, ще играем PUBG в момента. Така... Това се случва редовно в PUBG обаче, да. Е, това е! Ето, гледай как ще го отнесем! О! Тежка главня. Как го жлюпна, мале. Не прощавам. Да. Направо ги убивам. Продължаваме напред със силно положение. Двамата скамази и ще скамазим тежко чопански. Че, че не сме скамазили отдавна и сами се е пристрелял нещо. Как те върти? Ей го жива рибка, ей го штрака. Айде. Айде майка, ще спиш. Ето виж, ей го жив полицай, ей го штрака. Тук някакви камиони се появяват от нищото, проблеми няма, брррррр. Това нещо между другото, забелязваш ли колко много обича да лети? Това е куличка от PUBG, е така тежко. Да бе, лети си, ама нищо му няма. И на нас нищо ми, аз трябва ще отдавам, съм мъртв, айде. Отиде. Изтърваваме ли коня? Не бе, да не бе, добър ще жвикаш. Тежко бе, прегази. А чакай ти умря. Жив съм бе. Чакай, къде си?
Не само умрях вече. Какво стана? Беше на камионята, майка. Че да те изберем. Я не стреляй оттам, лоло. Давай, качай се горе и да го спукнем. Йее! Айде, отида. Са елегантно се прибирам. Мама. Давай. Прибера ли се? Да. Давай. Йее! Но тя е към макарнията. Нищо. Ние заобикалям в момента, правим тежки военни маневри. Правим жлюповици. Йее! Така почти сме до твоята бункерня, майка. Да си обадим на лестърнята само. Да се фърнем със силно положение, така да... Парашют, не! Е, сега преди да са дошли полицаите, мога да влезна в бункера. Гледай сега, със силно положение близо. Бързо, влезе със силно положение, аз се опитам да си обадим на лестърнята. Каштоинг, ето бе, не е нужно, аз се скрих в бункера, няма проблем. Аз ти предавам. Не ме гази, ще станеш люп. Да отидем към другата бункерня и да започнем да апгрейдаме оръжия. Яко, айде. Яко! Давай. Тук има някаква платформа с егат и гледката, човек, на върха. Nice. Това е мега найс. Това не го бях забелязал преди, има и някаква карта. East Alama View. Alama, Islama, ще имаш люп сега. Долу ли си? Да, при тебе съм, до твоя тир. Това е моят тир. Готов ли си? Сега ще имаш люп. Ду! Вече се намираме до нашите тежки тирни и мисля, че е време за апгрейди. Затова, нека влезем в тежките ремаркета и да направим жлюп. What? Не ме пуска в мотив. И мене! Игра, защо си пияна? Абе, пусни ме си апгрейдна, бе! Абе, пусни ме, бе! Я чакай си отвор аз пъти. Ду! Неща? Неща се си отпожен да ме пуска и това. Даже герой се обръща такъв. Да, и при мене. Айде карабинката, майка. Да цъкнем апгрейд 107 хилки, лелелелелеле. Обаче виж как изглежда. Изглежда next level. Това мисля, че ще е оръжието, което ще ползвам най-много. Ярани на Grip magazines. Флашлайтовица. Extended клиповица. Грипнята, майка. Large scope ли сложиш, ли? Да, естествено. Понеже мисля, че... Оръжие за точност. Мисля да експериментирам с Large Scope някакъв. Виж колко як заглушителя, майка. И яда ми заглушителя. What? Заглушителят е огромен човек, смисъл. Damn! Чува се дали да играя заглушител. Аз ще сложа мъзи, защото ми подобря нещо друго, само ми маха. Да. Ако ще ползва това оръжие, за какво ти е да си тихне? Точно. Това е за припухване, тежко. Swanted ли? Аз си мислех Swanted. Ама... Айде, Metallic Red майка. Айде, Swanted овица. Барел нямам барел. Айде, Combat MG отяваме. Мале, лошо ми е вече. И какво може да тежко слагаш такова? Може да си бойдисваш самото ливър и така ли? Ооо, да, обаче погледни. Следващото, като го обградиш, как изглежда само. Не, аз го оставям само с такова камо. Опа, чакай, стана жлюп. Камиона ми! Камиона ми тръгна да пада! Не, да бъде смърт. Ой, трябва виж следващото. Има някакъв скамас отвънка. А ето върху кой ще си изпоровам оръжието. Ей. Трябва видиш Combat MG-то как изглежда като се апгрейд на майка. Тук има някакъв скамаз, дето не взривява. Как ще изривява, бе? Сега излизам, аз се апгрейднах всичко на макс, така че... Издизам. Да, ма се не беше. Изриви ме камионката. Да бе, а как се изважат тия новите оръжия? Ами, скрубваш си в инвентара, на мене ми остана само едно нещо. Аз ще направя един жлюп, една кратка рекламна пауза. Да ме се не беше, влизам да си да апгрейдна Combat MG-то и отиваме да му пръснем тиквата и ще разпукваме тежко играчи. Айде, после ще ги тестваме здраво. Естествено. Удари е това колече е там, което е долу. Йее! Май ще трябва от другата страна обаче. Ще скаш се заклещиш ти. Направи йее! Къде е? Давай. Това е моя сандвич.
Не! И ти ли стъкна? Не! Давай тирнята. Вярвам в теб. Няма, керосина свърши. Да му се неш. В такъв случай... Имам идея. Трябва да се гърми. Ти се самоозрими тежко. И стрелях се със силно поле. Ето бе. Абе, аз забрах, че това нещо... Да, то беше бронирано. Една ракета оправя всичко, майка. Не така, жлюп. Не! Падна ли? Паднахме от дерето. Чакай, не го стреляй, че го взривиш, стане жлюп. Его, его жива рипка. Его, оправих го. Ея полицията, ея штрака. С тази ракета го оправих, бе. Да, бе. Обаче там бъде камион, можеш ти да ме буташ. Е, сега ще играя ракети. Ой, чакай, че има ушев. Не помага, моето те тежи. Твоето се тежи. Ооо! Си самоубес. Станаш люб. Фенимизирам с хуба да си. Чай! Уй! Остана? Стрижихме тухлите, майка. Виж, минимизирам за секунда. Отпреди има едни тухлички и ги струших без да щем. Е, майко! Жива да не бех. Добре, дай да апгрейднем. 120 000 за картечницата. Човек, това е обир попладне, е така тежко. Бре, на магазин си имаме Extended, имаме и Tracer. Дали да сложим екстендът? Аз ще сложа трейсър този път, да видим какво представляват трейсър патроните. Сложа грипнята майка, скопия, естествено лърдж. Мъзловицата, фатент. Банелнята нямам. О, диджитал камото изглежда много брутално на това оръжие между другото. И това е всичко. А не, всъщност, чакай, чакай, чакай. Преди да приключим на магазинс, ще сложа експлозив раунд. 90 хилки, мале, мале. Добре, аз съм готов и мисля, че е време да излезем и да разпуцаме тежки хора. Ие, нека да смажем всичко в този сервер. Добре, дай да отиваме към града, ти предлагам аз бакич. Айде майка, то от кого пръсва. Ето, Видя ли как се взриви тежко? Да. Но, стана жлюп. Отпред има още един моторджия, мисля да го настигна и да го направим и ляхо. Време е да си тестваме апгрейдите оръжие здраво. Охо! Ще спа, майка. Леко ме изфърли. Идва някакъв детска да се бие. Я го сгази. Айде, е. Влак е кацна върху него, стана жлюп. То оцеля! То оцеля, как оцеля? Не се бачи. Вече не, аз го прекъснах кръста завинаги. Скърших го тежко лице. Аз си продам сега да намерим някакви играчи. Айде, мисля, че е време да разпукваме играчи. С новите оръжица. А жлуповици. Моите всички са червенички. Найс. Аз имам кръстоска, бели, червени и циби, майка. Бели птиц. Игор Жуми, ду. Стана штонга и в този игор. То как ти скак ти ме напрез главата? Аз са като идва някакво препятствие, така се обръщам, се паза с бронята. Да. Ежу? Дай, през планините, майка. Давай със силно положение. Ие. Дуу! Така минаваме напряко през каманята. Те диференциали там работи, за нищо ги нямаме. Да се е троши, да се е пръжи. Да се троши. Какво става тук? Никой не му пука. Какво става тук? Никой не му пука. Жлюп. Какво беше? Не факлама изгърмел. Кола ли беше това? Било е. Било е. Било какво било. Мале, мале. Тежка. О, виж, има някакъв самолет. Припуквай го то, с изтребителя. Я. Виждаш ли го? Не го виждам, не. Е там, виж, хвърчи ли ти. Да, ми господа, има его жива рибка, его штрака, сега ще го свалим. Давай. Тежко.
направи тежки лупинги. Лупинги, ама сега ще направи един финален лупинг за винаги. Давай, давай, давай. А тук не мога толкова нагоре. Спраскай го. Избягам, мръсник. Ама полицията няма да избяга. О, лимузината! Дай, припуквай лимузината. Я къде? Зад нас. Ето е лимузината. Жлюп! Айде, рип лимузина. Айде! Полиция. О, изтребителя ни пуца. Сега ще му свали тъжко. Разпуцаш. Ми, сега ще ми мъж го припуках. О, припуках го, да. Припуках го. Найс! Да бъде смърт, рекох. Айде, и убих и хеликоптера, един я. Как влязваме с тезка дрифтия. Видя ли го това къде излетя? Като повечинка, да, стана жлюб, падна е там долу в мазето. На кмесовото. Я си обадям на... О! Какъв беше то? Видя ли го? Не. Мотор, летящ мотор! Айде, ме припук. Да, ти тежко оклюма. Има два летящи мотора, тежки. Тежко оклюма. Ай, за тези летящия мотори работи така петля. Тая игра стана е бати лудницата, човек. Аля. Кво? Защо ми падна крилото, бе? Да бъде смърт ли стана? Стана да бъде смърт. Sims legit. Ако стигна преди тебе, ще те калцирам с перките, да знаеш. Да бъде смърт. Жив съм, бе. Давай, дълго продължава. Айде, ставаш айде! Той, айде, човек, това винаги се случва. Мисля, че е време да тестваме оръжието, наистина. Къде си, бра? Добре. Сега обаче, чакай, про... няма да имам милост, като те видим. Викам първо срещу други играчи да тестваме. Ай, срещу други играчи, искам да видя те експлозивните щонговици. А, между другото... Ей, аз нямам такива. Ти не си взе такива, нали? Аз си взех такова трейсър, биш. Виж как се вижда самата траектория на куршума, виждаш? А да, вие сте мак. Вие сте мак. Абе, тотка... Айде, полицията за мен идва. Тежко е бил припукан, май. О, аз мисля, че си хареса хеликоптер. Добре, отивам да скрадна този фарчикоптел. И да отиваме да пробваме оръжията срещу други играчи. Айде, той има ли място и за мен в него? Естествено. Виж ли готова гигантическия слон? Айде, идвам я за него. То бехимат, ето тук. Дай! То ли? Да. Е. А? Кво стана? What? Ще пилотираш. Еми, добре. Давай. Айде, руби купче, излитам като трупче. Излитай като трупче. Къде ще се играчи? Набележа човек. Е, тук има някакъв, който лети с хеликоптер, аз ти предлагам да го свалим. Виждаш ли го къде мига? Да. Его жива рибка, его мига. Да, има ти да го свалиш. Мисля, че той фарчикоптер имаш картечници. Ти можеш да страдаш тях или аз? Не, само ти май. Уу. Ма как ще стрелям? What? А, добре, и с спейса може. Его жива рибка. Не, не, той бяга. Едва ли ще го настигнем. А, намерих, намерих хора. Добре. Давай. Към мой поднята майка. Йее! Набелязахме си врагове, време е да се устрегам към тях. Само внимай да не бутнеш онези силузи, които... така... се извисяват пред нас. Няма, его дигаме се. Его жива рибка. Давай. Его жива рибка, его дига се. Нека да се усъмне тези двамата с камазите, даже се дуелират, мисля, че помежду си. Май се припукват. Сега ще ги припукаме ние обаче. Давай. Време за припукване. Направо се разбивам. Пробваш се да разбиеш фърчкъптел върху това. Червения. Къде? Виж ли го това червения? Е, сега ще станеш дууу. Къде са? Е, тук някъде трябва да е. Давай, аз се хвърлям. Върху него се хвърлям, със силно положение, ой! Чай, че сега ще ги посека. Чакай малко. Той има миниган. О, виж обаче това, какво сега ще получи. Ех, тъпата тука. О! Подстригах го, видя ли? Човек!
Видя ли какво стана? Аз го зривих то. Човек, аз го... Това е най-великото нещо. Подстригах с перката. Ой, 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 помпакос. Човек, това е експлозивни... А, така ли? Вау. Не, сега ще спиш, майк. Ще спи? Аз го... Подстригах го, човек, с перката го убих тежко. Айде. Оп, е го жива рибка, оттам е страна. Ей, някой ме, как ме уби? Някой ме припука и мен. Окей, за сега нещата не изглежда добре. Нищо, важното е, че сме 2-2 и сега ги правим. Гигантския снайпер, човек, само го изпуках вднеш. Някъде в ребрата и го видях как изхвърча. Направи петорно салто и така. Със силно положение. Чай са, някъде е там трябва да е. Подай се бе, майк. Сега ще го снайперирам аз. Оооо! Това го снайперира. Експлозивните патрони са най-великото нещо. Оп, видя го къде спауна, е там някъде беше. Да. И аз видях единия, май. Къде изчезна бе моето момче? Ще имаш люп. Оооо! Е, полицая ми го дръпна. Направи ли може ли? Ще спиш, майк! Готов. О, другия пред тебе някъде. Да, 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 видя го там някъде. Ей, че ще се спълна пред мен. Чай ще тествам сега. Чакай бе, майка! Сменям оръжията, гледай го по ме страна. Добре, продължавам с снайпера, тогава щом ще играем така. Оранжева някъде на улицата, лад? Да, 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 на горната улица. Ей го е. Сега се подай още веднъж. Айде, ще спиш, майка. Ооо! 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 Треднахме се с него, май! Не, аз го припуках. Не. Да, ти го припука. Ще бъде твърдяк. И други го припуках. Още някой? Добре, аз мисля, че е време да изпробваме и другите оръжия. Ще пробвам карбината. Аз съм... Уф, че те спаднаха и двамата при мен. Ооо! Тежко. Припукаха ли те? Да. Това е идеалното 2-2. Идеално се разпределихме. Ооо! Има някакъв снайпер сгоре. Стана жлуп. Да, разбира се. Я съм на карабината. Аз го бих по два пъти, те накрая спълнаха и двамата, до мен и става тежко, що е. Не, то е много кораф или оръжието не е достатъчно силно. Самата карабина. А другото кое беше? Калашник. Беше апгрейднатия Assault Rifle, нали? Дай ще пробвам него сега. Гледайте един пред мен, другия затвън. И са снайпери, не става, май ще трябва снайпери да ги пукаме. Ще им покажа задната предавка. Сега ще танцуваш като трупче. А, той го блъсна хула. Дууу! Айде, един е танцувал като трупче вече. О! Видя на кога ги извърча! То снайпер е най-великото нещо, ever. Много е силно. Човек, стреляш ги, просто режа в краката. С експлозивните патрони и ставаш люп. Танцуваш като трупче. Лошото е, че взима супер балети, когато умреш. Взима ти балети, когато умреш ли? Да. Тишковица. Така, сега ще спиш, майк. Припукани тежко. Етка штоинг, етка штоинг, етка... Що си жив, майк? Жив ли? Не. Ти го добърш. Не, не съм аз. Другия скамата, той някъде там. Полицията. Ара бе, мри бе, майка. Ооо, той е с миниган. Обаче лошото е, че не може да изтестваме и другите оръжия, защото битката е супер неравностойна, ако ползваме Assault Rifle. Те ползват някакви гранатомети, някакви миниганновици, помпакоси. И ставаш люп. Ей го е. Те използват само някакви скамазии, не става така? Да, затова аз ти предлагам сега да направим една тежка скамазия, да изправим сили един срещу друг, да направим едно тежко едно в едно. Чакай само последно искам да ги припукам с гранатомета. И аз обаче не мога да се качим. Не мога да заходим. За той си мисля, че съм с снайпер и сега ще се насере много жестоко в момента. Тя че не го видях мръсника. Последен опит. О, сега ще има танцуваш като трупче. Ей, за малко.
Това е, който е дето отгоре, не? Да, един на поляната горе. Пробвам се с асалт райфъла. Той е за смилигана, рипскинс. Къде бе стреляш, бе? Вече от никъде. О, ще пробвам да сваля хеликоптера с това. Аре да отидем, тестваме едно в едно. Стига с камази, само с снайпер трябва да ги пукаш. С два хита сваля хеликоптера, то тежкият снайпер. Тук е някой дали не се е разбил и така. Силно положение е жлюп. Господин Скамас, искам да ти покажа рампата. Покажете ми рампата, господин Скамас. Гледаш ли? Снимаш ли? Сега ще тестваме. Чакай, че малко... Силно положение. Се хлъзговица, защото е мокро. Знаеш какво е, аз направя абсолютно също. Айде. Яс! Засилваме се силно положение. Припарва for take off и жлюп, ай... Не стана ли жлюп? Майко! Бре, при малко да прох се качих от първия път, аз разбих като малко ръкуч. Колата ми се изрви! Ти като малка крава ли се пребива? Да! Гледай са. Абе, какво става? Малко ми се изкриви колата ли? Кво? Чакай са. Е, сега го правя вече. Е, сега го правя. Йоп! О! Оп, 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 оп! Успя да се качиш. Да, не го живе, рипка, его штрак. Кифте. О! О! Оп! Ду! Тронен аксел. Айде, слизам. Къде изстреля вратата и това е. Добре. Господин Скамас, виж иначе дъжд вали, нали? Обаче идва пожарникарната. Пожарникарна? Пожарникарната. Пожарникарната. Само да те гепна. О! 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 Жлюп! Как не умираш? Жлюп! Как не умираш? Да бъде смърт. Умираш три пъти, те излъсках с пистолета. Добре, давай one on one deathmatchовицата и да се почваме. Айде. Валхала! Не мога да стреляш един истински викинг. Айде. One on one deathmatch. Как да приема? Айде. Айде. Прайм. Имаме, нали имаме питаман 5 оръжия, където ти предлагам по една минута с всяко от тях. Започваме с пищакос. Започваме с пищакос. До четвъртата минута. Добре, къде си? Аха. На малка кравичка те припуквам. Няма ли я пукнеш вече? Е, майко! Е, 0 на 0. Аз се пускам на first person. О, че някаква кола ме прегази, бе. Абе, ти нормален ли си, бе? Сега съм на един хит. Ще хапна един тежик снакс. Един дюнер. Кво дигаш най-ново? О, давай, времето не изтича. Дай по 2 минути с всяко оръжие. Добре, по 2 минути с всяко е. Оп! Меко, меко, елегантно. Как ме цириш през колата, лад? Съм факир. Вие сте факир. Тежко искам аз на припукване, мама. Карам един бирак и чакай, майка ме, пия си биричките. Там откъде сме спрели. Успява ли те оцели изобщо? Да. Аз съм на малко кръв и без това. Аз оцелвам ли те? Да, да. Ще спиш, мой. Айде, не моля да те припукам веднъж поне. Вие сте факир, бро. Добре. След 5 години стреляне. Айде, сменяме оръжието. Сега минаваме на кое? На асалт на... райфъл? Не, на SMG. Добре. Значи пищак аз го печеля. Дап, 2 на 1. Ай, презрежда! Айде! На едно кръв си! На един косъм! Точно ми свърши патрона, преди да те привърша. Да, да, да. Сега ще бъдеш припукан. Къде сте, господин Скамас? Лад, виж къде ме спална, чак. Къде си? Оооо!
What? Е, ай, това... Фръгай се от моста. Ай. Къде сте, бе? Подай се! Давай! Почти те припугах. Как ровваш, аха! What? Вие сте факир? Пак ли те спълна там? Далеч, много далеч не спълва. Добре, е той път да съм... Да съм честен, ще тръгна към теб. Играем PUBG, дами и господа. Абе, стига сте бутали с тия коли, бе, сега ще му пръсна. Пръскай. Пръскам. Направо го убивам. Исках да ти влязам за човек да те изпукам с... Знаеш как ме стресна на човек? Също не ги исках да те изпукам. Добре, дай да сменим оръжие. Да минем на Assault Rifle. Добре. Много бързо, ние тук само два пъти се припухаме с това. Еми, три пъти. Три пъти. Добре. И с пищака беше толкова. Дай сега Assault Rifle улицата. Чакай, само да сменим. Господа, искам аз. Казай, кога си готов? Чакай. Да сменя? Добре, готов съм. Ти беше зад дървото, обаче имам чувство, че те оцелих един газелион път и е така. Така... Чакай сега да извадим маса от ръфълнията. Какво? Нещо препук, приключи. Айде, още веднъж. Ревенч! Айде. Какво казах? Пак нямам пистолет и в шумане сте. Хештег нямам пистолет и в снайпера. Уе, мак! Я пак ме обича, не видях дали имам такова. Гледам как ме бута. Ви сте пинал, май не мога от себе. А, не ми дава. Нищо. Аре, без дуел просто. Айде. Те, че мене ме газят, ме майко бесят ме. Айде, продължаваме си. Да, продължаваме си. Това е моят самосвал. Чакай, газят ме! Сгази ме, тежък самосвал, има и милост. Ей, чакай, грешното уръжие! Добре, три препъквания, нито едно от тях не се бриеш, люк. Дай, продължаваме този път. Къде сте, господин факир? За тебе само се върнеш. Ще спиш, майка. Няма ли да подвете? Как? Да бъде смърт. Къде си? Да ни чувам. Подай се. Е, добре, бе, човек, какво е целата ухо? Ама ти сигурен си, че си с Assault Rifle. Е, да. То дето е катаковашник. Да. What? Damn. Аз съм факир. О, мамо! Къде сте? Как си хилна така? Резко положение. Изярах някакви барчета. Аре, мри, бе! Айде, мри ти! Вие сте факир. Не мога да оцеля. Това е моето храсче. Виждам. Ще спиш, майка. Е, веднъж ще препукам и аз да оцелиш. Е, майко. Сменяме ли ги ви още? Да, още една вратка, че така е много... Ара, бе. Ааа, ето. Вие сте факир, бро. Ето. Да, още едно. Аре, комбат. Още едно ли? Айде. Ти го печелиш, аз бях на много малко кръв. Дай сега, комбатовицата. Не комбатовицата, ами карбайновицата. Карабиница. Ще видим сега. Коя е тя? Моята карабина. Rifle MK, нали? Да. Добре, кажи като си готов. Готов. О, ти си спуташ и не ти дреме. А, как? Какво стана? Не видя ли?
Ти се качи в колата ли? Не, не се качи в колата. Някой ме блъсна. И ме качи на покрива, аз бях на колене, се молих човек за живота си. Това трябва да го виж, беше супер епично. Това има много як звук между другото. Карбана. Да. Вече не мога да видя къде си. Е, ма аз днес капих. Как ме разпукваш толкова силно? Ще ти припукам със силно положение. Добре, кажи ми твоята тайна. Задържаш ли или стреляш индивидуално и така чик-чик-чик? Стрелям индивидуално? Ама нямах пистолети в снайпер. Нямах пистолети в снайпер ионет. Давай, продължаваме ли? Давай. Вече вкарвам тежки барчета да се хилна. Е, майко. Айде. Иначе задържам като чубалин. Е, майко. Вие сте факир. Какво от презерем? Ох, майка! Не трупем в играта. Месо взавите на комбайна. Танцуваше като трупче. Между другото, ела да видиш. Ела да ме убиеш и задържи върху мене. Чакай, чакай отблизо, близо, близо. Да ти покажа. С карабината, разстреляме отблизо и продължи да ме стреляш трупа и ще виж как играе Килчак и гледай се. И това става след 6-ти екса и така. Танцуваш като трупче. Танцуваш като трупче. Че, защо ми скоробваше с оръжията тъпа игра? Мри бе! Няма кой да смре! Този път сме равни между другото. Да. Нали? Ако искаш една е тази финална, който спечелим взима. Аз съм намалък кръфа, макар е. Нямам пистолети. Нямам пистолети в снайпера. Смешно, нямам пистолети в снайпера, то. Стреля снаряди колкото пистолета е така. Оп, че се минах на такова. Ех, майко! Задържам като чуманин. Играй, кючек. Добре, дай да преминем към на следващия штоинг. То какъв е сега? Слайпер ли? Следващия штоинг е Combat MG. Combat MG? Йоп. Тя къде е? На... това, където са ти SMG-тата. Добре. Че съм да хилна. Да хилна на мене. Да те хилна ли по-бързо? Не. Не! Ето, е така по-лесно. Да рези ми хъбиш. Станеш люб. Давай, когато си готов. То съм. Е, майко. Това е моят храст. Това е моето борче. Че се пусна на фърст пастанята. Айде бе, танцувай като трупче. Абе, това нещо... Защо стреля толкова с мотор? Дава нещо на ме кефи. Много е разсеяно, майка. Е, майка! На колко си? Леле, на колко си? Да, но много малко. Тия хращите не те виждам. Няма. Това е намислено. Вие сте с камаз. Еее, на колко си? На много малко. Че ме... Не, полиция! Му е полиция, неприятности, штоинговици и петля. Идем. Вие пак сте с камаза в храстите. Ооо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 о тежко беше наспанена в главицата. Тежко припукан. Как си превключил оръжието? Е, сега съм вече на мой. Разучих MG-то. Просто не задържаш прекалено много. Те задържаш до 10 патрона някъде, с Shift и е адски точно. С Shift ли? Как така с Shift? Ми не знам, задържам Shift просто. Не и сега става. Ех, майко!
И чубанския начин работи. Чубанския начин работи винаги безотказно. Е, че, че съм с грешно оръжие. Нищо. Keep the enchiladas. Добре. Имам само 51 патрона. Айде, последна битка с MG-тата. Айде, аз съм на малко. Finish him. Къде сте, господин Скамас? До това май не хвърля до там. Май наистина не хвърля до там. Аз продължавам следващото оръжие. Дейм! Успях ли да оцеля? Новите оръжия са много смотари, да оцелиме два пъти някъде. Добре. И сега отново съм без патрондаш на снайпера. GG. Нямаш пистолети? Да, нямам пистолети от снайпера. О! Той иска да ме бие. Ей! Жлюп. Ще спиш, майка. Ще спиш. Рипух хоро. Видя ли къде го изпратихме тежко. Ще се капеме в реката. Тие джипки много върват между другото. Много са яки. Това е Desert Raider, човек, е една от най-яките коли в тази игра. Ще спиш. Жлюп. Без резки движения. Ой. Ще избутам, избутах тежко назад. Мерси. И още съм фризнал. Припукай ме. Каква стана? Чипи ме играта, човек. Е, това е. Що не мреш, бе? Е, това е. Не знам, човек. Яме избускай с количето. Господи, искам аз на мой пръст на главата. Дай с помпакус. Е, това е. Виж на челото имаш такова трупче. Аз не мога да се мръдна. Аз съм глишнат от всякъде. Яме спускай с количето. Последна пром помпакус. Не, няма да стане. Вие сте терминатор. Аз съм тежък терминатор, майка. Дай с количето със силно получение. Да бъде смърт. Ама... Не щеш? Чакай да се изправя. Какво се случва? Виж къде те изстрелях и си жив. И се изправям все в една и съща посока. Я ми напред да се капя на реката. Къде си? Давай. Напред ли? Да. Не! Аз се ги скапах в реката. Стана жлюп. Добре. Какво трябва да направя сега? Еми това е. Damn! 2000 years later. Това е моят парашют. Я погледни към мен така горе. Виж, аз съм на една скала точно. Я? Виждаш ли ме? Трябва да се изкачиш, че не мога да се качиш. Трябва да се пада отляво на... Паднах със следно положение. Моста. Я? Отляво на моста? Да. Е, сега ще направим... Ще се капаме от реката. Че, твое ляво? Не, мое дясно. Твое ляво. What? Не те виждам. На карта ми покажа много висока. Много висока. Чай ти от моята страна на реката, ли си? Не, от другата. А, what? Да, погледни надясно там, където съм на карта. Да, в момента гледаш точно към мен една висока скала, погледни нагоре. А, виждам те, да. Гледаш ли това? Ще да, се виждам. Капеме от реката! Жлюп! Штойнк! О! Върху някакъв камък се припусках. Господинска мас, идвам за вас. Продължаваме! Със силно положение вече сме с еднакви пълнители, що енговици пехля. А не, всъщност аз имам заглушител. Аха. Ще им дали това помага. Аз съм с компенсейтър. Да, да. Твоето вдига що енговиците обаче... Тактика е така. Съм много тактичен. Вие сте тактик. Вие сте тактик. Ой! Чакай, стой, че сме си них оръжито. Добре, да се отдалечим, викаме никак. Май те отдалечих. Вие сте към аз. Май те отдалечих. Вау, това беше така quick scope-овица.
Казвай, когато си готов, когато си на позиция. На позиция съм. На позиция ли сте за жлюб? Ха-ха, see you there. О! Вие вече не сте на позиция обаче. Да. Аха, на позиция съм на всеки път. Това е моят жлюб. Къде стреляте, господин Скамаз? Бум! Магиосник. Къде те спълна сега? Покажи тази главица! О! Не те видях. Бях до бункерията в един храст. О! Ха-ха-ха! Штоинк! Не, ти си скрит, ти си в храст, аз съм на открито. Не, не бях в храст, бях на открито. О, че ще се хвърлих от... Със сигурно полежение ли си си хвърли? Да. Тя отивам от среща, че така да е по-забавно. Добре, добре. Ще снайперваме през реката. Играем ли? Да не ляга. Сега това ти ли си, не си ли ти... Жлюп! О! Добре бе, как си жив? What? Но им пока, че няма живот. Аз съм на 0, е така. Просто, явно тези снайпери не са one hit kill. Като другия тежкия снайпер. О, ти сте мене! Тежък, дойл близко разстояние, жлюб. И оставам на супер малко и не знам, те припукам преди ти да успееш. Ще тази жлюпия. Тежка жлюпня. Този път не бяха достатъчно бърз. Дай накрая да те отцела. О, давай, без оптика, без оптика. Айде. Дум! А, той има мерник се появява в един момент. Да. Точно когато стреляш се появява мерник. Или, не, ясно. Просто когато задържиш. Е, дай още едно без оптика. Айде. Къде си? Гоня на камъка. Еее, ооо, това беше хедшот лица. Ооо, 360 no scope. Ооо, в колата май. Това беше хедшот май. Да, видях как хвърли пюретата. What? Знаеш кое е супер скамазното? Аз тук са ми свети слънцето зад мене и в екрана почти нищо не виждам където ти е в момента. Сега даже не те виждам къде си. Е от тука. Натам нищо не виждам, то ми е бял, то е кръв. Е, сега къде си там, нищо не виждам. Тя пусна шторнята. Сега виждаш ли? Трябва да те държа в едната част на екран. Добре, отдалечаваме се. Да, айде. Охо, пчелото! Предположих. Долнякис, долнякис, камъзнякис. Долнякис, камъзнякис, добър, продължаваме. Нашите снайпериости. Снайпериости, като чуш? Снайпериостите, давай. Снайпериостите, 3, 2, 1, продължаваме. Време е за разпукване. Да играй. Ооо! Ти си мега точен човек, какво става? Вие сте магиосник, малко затворих шторите аз. Е, майко. Как? Ааа, друго си е вече, като виждам майка, ще спиш майка. Ти тежко да спукваш. Пази се, защото идва тежка тировица за тебе. Какво? Който ми е досън даже. Тирня идва? Не, някакъв багер. Какъв багер, бе? Не, бъде. Какъв багер, бе, човек? Виж, една малка крава, гле. Такъв трактор, бе. О! Това пак не е... Кучията е, Иман. О, не! Ще да бъда сгазен от багеровица. Ду! Майко! Със силно получение. Тази малка крава.
Господин с много добре, много добре тествахме снайперите. Да, да, снайперинетата ги изтествахме и така стабилно. Знаеш какво? Е, тая глава ти изтествах стабилно. Човек, пак ти разхвърлях тюретата и така със силно положение. Обаче, то тракторист колегиан, купшията Иван, пак дойде таки стана жлюп. Идва да гази. Месо забита на комбайна, искаш да направи. Ой! Да ведре, мото спукам гумите. Знаеш как ги спука със силно положение. Ей, междуто, ние сме 26 на 26 кила. О! Ой! О! Паднах ударето. Колко? Два... Тук какво играе? Ой, помпако си играе тук. Не! Сега ще вкараме един розов помпако. Аз ти правим последен дуел да направим със ой помпако си. Айде. Последен дуел със ой помпако, с розовия ой помпако, с двата куршума. Айде. С тех спа. Нека да заспиваме. Как не те оцелвам? Ама ти не си с розов помпакос, май. Кой е розов помпакос? Ето от двуцевката. Чакай, сега сме на стой. Чакай само. Е, това ли? И аз стрелни във въздуха. Да, това е. Що е Тонинг? Щото Тонинг да прави? Щото Тонинг, щото Тонинг, давай. 3, 2, 1, ДУУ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 У Падай ме ударето! Ду! Как си жив? Как си жив? Е, майко! Ооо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 оPulverized! Да, тежко разпръснат. Как си на това байкер? Аз съм факир. Вие сте факир. С този костюм сте голям факир. Виж как го подскачаш като факир. Като малка крава. Господин Скамас, аз мисля, че този епизод се припъкахме стабилно. Разгледахме новите оръжия, апгрейднахме ги почти на мах. Но, следващия епизод ще се захванем с другите неща от апдейта, тъй като има много нови коли, които ние трябва да разгледаме и разни штунговици, разни камуфлажни костюми и всякакви такива работи. Това ще направим следващия епизод, но това ще бъде всичко от днешния епизод. Надявам се да ви е харесвало, ако е така, може да припомпате лайк бутона и така със силно положение. С резко силно положение. Също така проверете канала на Ник, че изгледайте неговата перспектива. Също така поставете канала на господин Скамаз и припресете лайка. Ето по този начин чакайте да демонстрирам господин Скамаз. Много тежко бягате, не мога да приплесна лайк бутон. Ето бяхте привлеснат. Надявам този епизод ви харесал и се абонирайте за вашите канали за още много тежки скамази, защото следващия епизод ще ви демонстрираме нещо от световна класа. Сега ще ви демонстрирам какво. Давай. Със силно положение. Ще се припукваме с тежки кинети. От което излизаш, първо отлепяш. Припухваш! И така, направете на лайк бутона и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао!